Съветваме ви да си вземете чадър, защото в този клип може да завали. Емил Чолаков е или Оменат. Готови ли сте? Започваме. Емил има 4 букви. Емил Чолаков е синоптик. Синоптик има 8 букви. 4 по 8 е равно на 32. Атомният номер на Германия е 32. Германия. В Германия пият бира. Бира се римува с секира. В думата секира има буквата Р. В думата харп също има буквата Р. Нека потърсим харп в Google. Въх. Климатично оръжие. Климатът казва какво ще е времето. Емо Чолаков също казва какво ще е времето. Случайност. Да, ама не. Възможно ли е Емо Чолаков или Оменатите да управляват времето ни? Сега ще ви покажа. Чолаков има 7 букви. Носорог също има 7 букви. Случайност. Не мисля. Носорозите имат рогове, роговете са остри, мечовете също са остри, мечовете се ползват от хора, моливите също се ползват от хора, моливите се правят от дърво, в дърветата живеят птици, кокошките са птици, хората ядат кокошки, хората имат нужда от топлина, топлината се произвежда от слънцето, има едно слънце над антените на Харп, има едно слънце в прогнозата на Емо Чолаков, има едно око в триъгълника на Или Оменати. Емо Чолаков е или Оменат. Потвърдено.